Gândește. Къв денигран? Беше, няма оръжие. Нито, може ли траги, Минко? Не, пише... No player searching team, не знам що така и вчера така им пише. Не мога да дам оръжие. Ем набързо, не дам нищо друго. Какъв е то от Денге? Къжа, спей ме! Ай, пъкна ти дня, е. Не мога да дам оръжие. Принципно, терористите в момента трябва да имат оръжие, там ще не бъдат спъгнал и не дам терористите. Спей ме! Върнат съм! Не ги взимай! Абе, не взимайте оръжията! Не ги взимай, хвърли ти оръжията! Оръжието ти казах! Бъгнат съм с ней! Дай мене, аз се бъгнах. Бам-бам. Хай бързо фриз, килия на първият етаж, който слезе умира. 5, 4, 3, 2, 1, 5, 4, 3, 2, 1. Ай сега дъкнали стигате на линията и там сте фриз, който е от кони умира. 5, 4, 3, 2, 1. Последен плюс. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Абе, ние се връщат с килията, бе. Абе, убийте тия дет не са стигнали, бе. Колко време им давам? Круша, да не мислиш, че не са тях? Ай, сега влизайте в игрока, който е кони умира. 5, 4, 3, 2, 1. Але то се със самурайски меджу е! Имате фриз, ей! Ай сега застанете на зелена маса фриз без излиз. 5, 4, 3, 2, 1. Ай сега назад на сена фриз, събравя малки групи мръд, пак ти глатора, който е... И не на глави. 5, 4, 3, 2, 1. Тие сте цъкали тия бутони, бе. Стига, бе. Пиша квест, който отговори... Хитва един терорист да мре. Най-фармайн са оттам. След там квест. 5, 4, 3, 2, 1. Ай, пата. Хитни някой да умира. Пай ли? Кой хитна? Абе, 5 секунди да хитнеш, ако не умираш. 5, 4, 3, 2, 1. Пешо, кажи им да се обърнат гръб към тебе, защото... Но на ай, връщай се и фриз. 5, 4, 3, 2, 1.
Дал си тайм, таймът върши, се оправи. Хайде сега с гръб към мене и фриз. 5, 4, 3, 2, 1. Абе стига сте си играли с тия цветове, бе, много ли е забавно, бе. Той са така, който се обърне, умира. Ето от скейтър го убит. Е, оттам стреля, е, оттам стреля с патлака. Ти фриз имаш? Някой доброволец, който иска да мести гъна, само да скочи без да се обръща. Ей! Избивам ви, избивам ви. А, ти си имаш на стената, между другото. Сега те избия ли? Значи... Умрия ти гъна да местиш и си. Ай. Значи минаваш през гъна, сменяш си там на ръце и го мяташ някъде на майната му. Ей, какви сте работи са? Ей, извиняй, извиняй, извиняй. Ти имаш обърнат. Мятай го, мятай го, мятай го, мятай. Мятай го тук, атка. Браво, жив и здрав. Ай, връщай се. 5, 4, 3, 2, 1. Снайфер излез тука. Значи, сега ще играем на твърдения. Зелена вярно, червена грешно. Който излезе от изолатора умира. 10 секунди време за размисъл. Сгрешили неутрални умирите, който мести след тайма умира след тайма твърдения. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ай, що не се написа твърдението ми? 6, 5, чакайте, вие се тета, какво чакате, бе? Има един дед бунт, ай ходете го търсите. Видяхте ли какво беше твърдението? Само аз май не го видях. Аха, видяхте. Не, ще ви дам 5 секунди да си помислите, като сте го видели. 5, 4, 3, 2, 1. Абе, още 5 секунди. 5, 4, 3. На зелената е вярно, подсказвам, зелената е вярно. 5, 4, 3, 2. Ай, след това там сте смесили. И едно сърта да дойде при мене, че не ми стигне пълнителя. А, аре пак 5 секунди, последни видео. 5, 4, 3, 2, 1. Ау, колко съм добър. Избий всичките, твърдението е вярно. Масово меле стана тука. Масово меле. Умират ли всички? Червен си, как ще мъж мелил? Ай, добив ги. Не, тя трябва да убият. Мале, мале, мале. Що бухате Фудини? Ими Фудини са на другия мап си пъдър. Но як мап. Борте на груб. Разбира ви, да. Да, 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 дайте да. Не. То мап е нов, май. Да, аз не съм го виждал, човек. Днеска ли го играхме? Не. Юнайтед? Юнайтед? Не.
Юнайтед, ай ми направиш една услуга. Айде за следващ мап, дай волт за... Джел Край. Айде абсолютно всички 30 киля на задна стена, се брави малко друг имбът, който излезе умира. Не на глави, фри. Как че сте така на стената, се обърнете с гръб към мене. И фриз пак. Така, значи... ще напиша квест. И кой първият, който отговори вярно, казва едно число от 1 до 16. И съответното число умира. Какво си купи, бе, скумрия? Тайна. Добре, сега ще видим. Само не казвайте 4, моля ви. Че с комедията ще ти поеме много яко. Така, значи, като напиша квест, първи отговорил вярно. Абе, е готов детството ангела, бе. Браво, браво. Така, пак ще повторя. Значи пише квест, първи отговори, ухай едно число от 1 до 8 и съответно число умира след там квест. 5, 4, 3, 2, 1. И чакайте, бъгна се. Дори аз не знам какво съм дал. Кажи, Кранче. Да бе, знам, че това съм. Айде, пак ще напиша. Айде, Спайк, вие на това от 1 до 8. Айде, идвайте след мен, ръм по точките. И гледайте точките. Ай, тук фриз на тази стена пред мен.
Aj s mene. Prigam. Saberete se vi tam preustanite I free. 5, 4, 3, 2, 1. Aj sa ubrane se zgrbka meni free. 5, 4, 3, 2, 1. И първи отговорил, каза едно число от 1 до 23 и съответното число умира. След това има квест. 5, 4, 3, 2, 1. Вече оказа едно число. Броят му е ляво надясно. Симон. Симон. 4, 4, 4, 4, 4. А я слетай. Пак. Защото имаше сгръб към мен и фриз. Ай, крънч, казвай, на число. Лето им пак. Печо каза едно. Симон. Число казай. 17. От 16. Минус 1. Дай 3. Не 3. 4.
Ай, взимайте Симона. Ей, сега искам да ме погледнете и приз. Аре само моментален дък след мен по точки, без да скачате, удрате и да се отклонявате. На стената пред мен е събрана малка група мрей, който се отклони мрей. Sirve! Haydi! Seven, six, five, four, three, two, one. Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two. Five, four, three, two, one, five.
5, 4, 3, 2, 1. Вадим, можешь дать две. Репостный тот. Така, искам ви на първи етаж, на задна стена. Събравим малко група мрежа, който излезе мрежа. 5, 4, 3, 2, 1, 5, 4,
Ale to je dopadlo. Five, four, three, two, one, 10,
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Искам някой ми гиз на 10 пака, може? Не. Five, four, three.
Yeah.